Мъжка и женска енергия. Една тема, която в последно време е изключително популярна, но и доста оспорвана. Дали действително съществува такава разделеност или това е измислица на Запада, взаимствала от източните учения? Мненията са противоречиви. Аз вярвам, че е важно интуитивно да умеем да отсяваме информацията, която достига до нас, защото кой друг, освен вътрешния ни компас, ще ни нашепне кое е истина и кое не е. Сега ще ви кажа моето мнение по въпроса. Аз вярвам в наличието на мъжка и женска енергия, като считам, че всеки от нас съдържа различно количество и от двете. Жените нямаше да умеят и да успяват да съществуват в днешния свят, ако не са интегрирали мъжка енергия в себе си, защото качества като ориентация в пространството и умение за финансова обезпеченост са присъщи на мъжката енергия. По същия начин мъжете щяха да бъдат абсолютни варвари, ако нямаха мъничко женска енергия, за да могат да бъдат нежни и търпеливи към половинките си. В исторически план ролите на мъжете и жените са се изменяли, като в даден период нещо, което е било прието за абсолютна норма, в следващия момент е било тотално отхвърляно. В днешно време се стремим към равнопоставеност, но дали действително успяваме, след като в устройството си сме доста различни? Може би истината се крие в индивидуалността на отделната личност и различните й нужди. Аз знам коя е моята истина, но тя може да не е истината на някой друг. Вие какво мислите?